Здравейте, твичери! Марто остава да дежури да търси шараните, аз отивам да търся пастървите. Ако за първи път попадате на този канал, абонирайте се. Каналите Врат от пастърва, но има и място, което ври от шаран. Миналия път изпуснах един голям. Сам Марто ще дежури да ги хваща, аз ще ходя за пастърви. Да видим кой какво ще хване. Тук що видяхме един много голям, надявам се да успеем да хванем поне една от тия мощни риби, въпреки че ако удари съм сигурен, че ще скъса. Както винаги не сме подготвени и сме с спининг такъмите за шаран. Много аматьорско изпълнение, но ако ни хареса този риболов, ще продължим с по-добри такъми. По пътя, докато тръгвахме за пастърви, решихме да вземем две консерви царевица и да ги пробваме. Тези от вас, които вече са се абонирали, могат да ударят един лайк за късмет и пишете долу в коментарите, искате ли да ловим по-често шарани. Давам на Марто един час, ако не хване шарани, отиваме директно за пастъри. Ай! Закачи риба. Не знаме дали е шаран или амур, но го бори. Бори ме, много тежко. Добър ли е, бе? Не знам никъде по клеч корляцата. Добър ли е, бе? Добър е, иначе много. Ма се върза там за колон. Усещам го, ще е там. Там ли е? Да, ма виж къде е влезна. Аха, аха, еми е там и влезна и на мен. Охо, котьо. Много съм мощ. Я го пусни да излезнем. Не, трябва да го извадим. Откачи ли се? Е така ти е целата работа. Откачи се и на Марто рибата. Ало, ето. Той ще пообясня сега. Нищо. По-добре преди да се обясня. Лек, да го напълзвам. Тихи ти гаде, ще обясня ли? Хванахме първия шарховец. Сега ли ще побесне? Давай, давай, ловим. Докато е зашеметено, не знае какво става. Не го изпускай в голямата. Не го изпускай в голямата вода, брат, ще се отплете. Изпусна го в голямата вода. А... Дърпай го, дърпай го, дърпай го. Не го такова, че пак ще ни избе. Маха. Ой, леле, това ще щупи кепа, брат. Майко, ебати бурцата. Ауч, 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 ауч. Ебати бурцата. Браво, Марто, удари. То е 3-4 кила. Това 3-4 кила, Рио. Даже и повече, викаш. Оха, красавец, хора. Красавец. Е, за тия шарани диваци бехме дошли тука миналия път и те ни бягаха и ни късаха. Марто го ковна с Black Savage. Регистрирахме трофеен шарковец. Виж такъв дивак е. Колко е според тебе, Марто? Ими 3,5, 4. Бяха се набили в плиткажа, в папурите, на дълбокото нямахме удар, само видяхме как тръгнаха по царевицата. Е, баси му шаранката. Пръснете един лайк, ако искате да гледате още шарани. Или да отиваме за пастърви вече. Нали? Давай, снимам те, Марто. Тук, що изпуснаха мурчето, не можах да ви го покажа, беше такова около килце и половина, две, а един 10. Направо ми изпили аванса, с едно удари туна. Направо не е истина, хора. Това е, приключваме риболова с мирните риби, отиваме да търсим малко пастърви, след това може да се върнем и пак да пробваме шарановите. Имаше яко емоции, наистина са мега борбени риби. Но ще се върнем с по-яки такъми да ги ловим, с истински такъми, подготвени специално за тези риби. Опровергахме мита, че тук има гигантски шарани. Сега остава да открием голямата штука. Отиваме за пастърва. Дайте един мръсен лайк и ще се видим скоро. То тук е станало ебати джунглата. Не има минаване, брата. Да, някакви траняци, някакви чудеса. Тръбата от тръбата я изкарах. Е, там имаше една тръба, братле. Тоест още не съм я изкарал, да още се боря с нея. Ама е некъде колко твоето. Пичо е, тая ми е трета риба. Ако хвана под 15 се постригвам. Носиш ли ножица или трябва да ходя на фризьорски салон? Сега целта е оная дупка там, не знам дали я виждате. Там влиза водата в един тунел. И като я глътне навътре, почвам да тегла. Ето сега влезе около метър, метър и половина навътре. И почвам да джигвам. Оттам излезна тая риба преди малко. Сега не знам дали има още една. Или вече се наплашиха, обаче его. Ето я излезна точно изпод тунела. Обаче доста по-малко от предишната. Вижте дори е такова рибенце как смачква силикона. Четвърта. Май няма да се стрижа.
Значи тя потъна е там, виж и на върха това падналя папур, дето е. И там избълбука я видях за последно. Няма. От тука не е мога да се види, защото тя падна от дълбоката част. Де факто косо е тука падна. А, е от тука има влас. Слезе, е от тука се слиза. Не е какво тука, а горе. При прескачането ми падна една кутия пълна с фишове, хора. Сигурно ще 30-40 фиша. Сега един човек се нави да влезе тук да я потърси, а е зверски леден на водата. Сега ще видим дали ще успеем да я намерим тази кутия. Не, то се вижда между другите. Виде ли? Да. Намеря. Леле, гмурнас. Намери ли? Да. Е, мерси. Да, благодарство. Как е водата? Аз излезнам от долу. Ей, какво имаш? Фиш. Да, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22 и един воблер. 22 фиша тук, що спасени. Винаги вада късмет. Само не и за кроксове. Та е пет клад, това ще скъси. Да, не мога да спира, брата. Не знам къде отиде, само знам, че това е огромна риба. Майк, паско, това не е нищо общо до стия, до всяка сме ги увиди, къде го прави, брата. Я мога да говори за тая или за някаква по-голяма. И тая не е 10, ама се бори като за 10. Откачи си. Не, тука. Тука. Леле, къп е диво, брато. Леле, къп е диво. Уха. Майко. Ето на какво удари. На фиш цвят американка. Лилавикаво, същото като нея. Е, сега ще я изкарам да ви я покажа, братле. Това е тая най-голямата риба, която сме хващали в този канал. Наистина брутална. Нямаше малки рибенца, но това беше брутална риба. Аз до така и толкова екшен до сега не ми е давал. Марто успя да ми хелпне да я хванем, аре да връщаме рибата обратно. Държиме рибата тука на кислород, дето е падащото водопадче. Да свежне и ще я пуснем, че даде бая отвор. Забите в шубраците, хора. Хванахме втора. Уха! И всичките са спортни и злобни. Не, не, няма нищо общо като оная, брат. Диви са тук много. Страшно диви са и със ето луп. Давай направи откачам, да не я мъчиме. Не я вади над водата. Пускай да направя. Още една, па голяма. Към кило и половина. Опа, опа, опа. Бачкото не им дава жега, момче. Батко, охо-хо! Пак на същия цвят тиш, брате. Ай, кротни се, бе! Как какво прави тук? Направо разтепа. Остави ли ми тялото на фиш, а? Или ми остави само кук? Изрут. Изрут неземен, то ми унищожи фиш. Не, снимах след това, не можах да хвана удара, бъде. Да, да, да. Не можах да хвана удара. Чакай, че още я държа. Това полудя, брат. Готово. Бате, дали напълвахме бате рибите, а? То ги попиля, брате. Не забравяйте да ударите им лайк и да се абонирате задължително. Продължаваме, тук ги набарахме в един дир и е някакво мазало. Майко, там какво беше? Колко бе? Десетка много ли бе? Не, десетка, ама е 3 кила. А, тя го е сдъркава. И виж къде заби контра. Та, иска бел. Ау, ау. Удари ли? Пак ли бурта, бе? Пак ти става парца, внимай, ще скъса. Скъса, братле, силни си. Кам ти ще тоха. Братко! Това направо се крие там из дърветата, нека да отиде. Ще ти скъса, бе, братле.
Лудница. За леки талпи от кило и половина, две. Гледай какво прави. Майко! Та е двойка. Та се наява с бело и щеше да такова целия сервис. В тая адска желя 40 градуса, която почти ние не оцеляваме, и самите риби в момента, в който ги извадите над водата и директно след това трудно се съживява дори и за 5 секунди за снимка. Така че вадим куката директно във водата. Тая голямата едва ми я съживихме. След 10 минути реанимация я дигнахме буквално за две снимки, да си направим аз една и Марто една. Ай сега я освобождаваме. Ето виждате. Хоп, и си тръгва. Дори и такива големи риби, като американките, дърти, пак трудно оцеляват. Какво остава? Дигнете ли балканка така отвънка в 2 часа на обяд, пишете я бегал. Едва не спасихме голямата американка. Значи тази е бело и влезна и такова целия сервис. Хай! Е тук, е тук, е тук. Ох! Направо ме стресна, човек. Направо ме стресна. Е, сега ще изложа воблерче и шияковна. Много е важно хора да си нагласите аванса според примамката, която слагате. Сега ще ви дам пример. На финиша куките са много яки и затова лъвът сме тегнат аванс и направо ги мура с пръчката. Обаче примерно, сега ако искам да сложа воблерче, трябва да отпусна малко аванса, защото ако удари някой дънер като уния риби преди малко, ще изправи тройките. За разлика от тая на фиша, затова какво правиме? Отхлабваме леко аванса. Е така, за да не може да ни изправи тройките. И според всяка примамка и куки си настройвате аванс. Я да видим, тук имаше една, сега да видим дали ще излезе пак. Изобщо не сме подготвени за този терен, хора. А, ето, брат, уникален вир. Майко! Бате, бати вира, копе! Ма тая измъкнах от тук. Да, нека да отпре удари това. Оп, удари върху. Тя мога да следва. Удари. Не, от тук аз нарочно се заиграх тук. Оп, чукна. Не, това беше закачка. А това? Това беше някакъв бейби хищняка, ама това не беше много бейби. Гледай как ме увъртя, брата. Върза силиконна възел. Да. Изроди. Тръгна, брат. Тръгват само поведнъж. Голяма. Заснели удара, брат. Майко. Нова ера за Twitch Fishing канала, хора. Брутален канал открих. Брутал шит. Оха. Тук ще открихме нов спот, хора. Изобщо нов ръкав на канала. В момента затъваме едно. Брато, тук са тресавища. Да. Тук са тресавища и не се знае на кой ще изгубим. Да. И къде. Така не става, брат. А, не, минало е, бе. Много бързо ме прекарах. Имаш ли, бе? Това го заснех, бе, брат. Майко мила, къв американец. Патенце, батко. Бати дюбела, човек. Стига, бе, брато. Майко мило! Това май го имам на видео, бе, брато! Уоу! Браво, бе! Брутал шит, момче! Виделя как взе, бе, брато! Май го имам и на видео! От 2 литра! 2 литра! Чакай! Махни и куката и дай да се снимам с тази! Баси кефа, човек! Това направо ме взриви.
А как не вярах, че има риби тук в този тиняк и изведнъж само бау! Изобщо не вярах, че има риби тук в този тиняк, хора. И изведнъж тук дано камерата е заснела само бау! Взриви тази тупак към 2 литра. Е, сега ще излезем да се штракна с нея. Брутална, брутална. За съжаление не можахме да снимаме нито релиза, нито да си направим снимка с този звяр. Толкова беше силна, че като я хванах направо си и тръгна. Бруталишен, бруталишен. Не бе, дай пробваме, като усетиме вода ще се върнем. Ходи се. Ходи се, брате. Вода си е. Вода е, трябва да заобиколим. Тук има вероятно си да потънем. Тук все още има папури, много е труден преход през тия канали. И има и тресавище, да не затънем. Ело тук не може ли? Тук ако дариш нещо, че окепваме. Тук ще всичките ще са и такива, брат. Топалки, ама редки. Хора, ето оттам излезна от тази тръба. Е, рибата. О, ще смачка. Ще скъса, брат, ще скъса. Готово излезна. Дай, кипчосо. Лудница. Лудница. Направо ще релисваш ли? Релисвам, бе. Да не я съсипам. Седи си вътре в тръбата на хладно. Пусна ли, бе? Да. Какво пак ми направи фиша на гъс? Неизбежно. А та е... О, батко! Майко, това как ги скопира, брат? Та, видя ли откъде излезна, бе, брат? Излезна от подхраста. Добра ли е та? Как ме зе, братле, ти койкаш, не е малка, не е. Малка е, малка е. Беше друга, та излезна. Да, бе, та излезна е от тук, брат. Толкова е хилце. Обаче е хуба риба. Как ме зе, братле? Я да видим колко е голямата. Леко не паде. Падам тежко. Тук сега там, знаеш какво се случи. И ще трябва да слизам да кепвам, това ще се случи. Та е огромна. Та е огромна, бе. Та е 2 кило. Та е 2 кило. Как излез да голяма е, голяма е, бъде. Пак, такова е бати прасето. Голяма ли е, бе? Получи се невероятен риболов, хора, само на трофейни риби, такива, които са над килограм и половина, два. Наистина, това е тук с това завърших в тая тръба, след това ще отидем да ще проследим в следващото видео, ще проследим тази тръба, къде отива и къде отива водата от тази тръба, там може би да има още по-големи. Наистина, едната беше към 3 кила, 3 кила и половина. Ще направя още един челлендж, в който ще си отрежа косата, така че се абонирайте за канала. Щупете го този бутон, защото предстоят много интересни клипове от тук нататък. И пишете долу в коментарите, искате ли да продължим нататък, да видим в този канал какво ще се случи и дали има някоя наистина огромна, която тежи 7-8, а защо не и 10 кг. Това беше от нас, надявам се видеото да ви е харесало, споделете го с приятели и до скоро. Ако ви трябва някакъв спининг комплект или нещо друго относно такъмите, може да видите линка долу или да разгледате моя сайт twitchfishing.com. Ай!